Poezija ta praznika, napisana od profesor Pirite Elbis, ubažde za siltu telepoče, Sveteluk 18 oktober, peš u kalendare, neku poć na toz den u telepo sa se držal gulem pazare. Od kumši iz cela mloštvu hora sa se prebral, osobet od star beš nov, porcecione sa varval. Črkvata be polno, da be i mogal sa te dać saberi, sek famio žila i gustenete da spreberi. Тој кај ќе ту бажде та с поезија, нек пај телепа и бел полен со живот. Тука са жувел палтјене у добро разберен са с маджере и шваб. Но днис у 365 кошт, деца бле у телепа, са останал сам 5 кошт. У пустија телеп са останал сам гробештата и чорквата, која ти посветина на Свети Лук. Инош у годината на Свети Лук се служ меса на којат замат дел телепчене да живеят у Старбешнов, Смиклуш, Орат. Натварне са жалост у срцето за тејно цил, тие се походат у мелните дома, најпорен ближните ји којат са порменал и ченат у гробиштата. Како претаглива за да доде туке у телепа? Још чарпате и гробиштата, тој устанал са ту телепа. Како споменеват нещо от телепо? Има млоги спомене хубанки, като ти се държал нек път Свети Лук и било млоги хубанки. Имал от Бишнов са два дел густене, се и правил яден, се и гушло гост, се и пекал гост. Тия са били млоги хора, деца пуштувал и било драг да дойдат густене. Сега не има више нещо, се и свършло са. Сам Свети Лук и още да ти се преберим. И тој са ту телепа. Ние од точката млог сме бле весејац, моја свекар и дед са бле сврци са сгърди. Гакри на Свети Лук сутрна да се оторат по гортите од точката, па не се затварят чети у полделни. Која кати върват от Бешно, от Крастур, от Теглибач, слеят у точката, се свири, се играй, сме готвил, хвала Бог, сме здравли, сме спуштувал са те густене деца двадил. Како возва сега и ош габа е да доде ту телепо? Нам млог му возва телепченете, че га чуем дзоне на нашата чорква му и кру, че там сме се родили, там сме порасти, там сме устарели и се и жилим се година да дойм на мисо. Тази година на празника на телепската чорква, светата миса и бла отслужна от господина парох от Стар Бешнов Яни Василчин, заедно с господина Йохан Гинари, парох у Смиклуш. Драги християни, и тази година дене на Свети Лук и празника на тази чорква му донива тук е от телепа да се преберим и да бъдем пакет некпът сме били заедно. Колпате се мислим и суртувам, че какво донеси хората на този ден на тоя пусто от мест и ной стулмачва нима, че у нея спора, коя тук е се родил, тук е се отранли и днешно от време усеща до душите, че у тоя сил, у тази черква са добавили нещо хубаво, са били отранат за почтени добри хора. И на той се радвам и му хубаве да се споменим. Thank you.
Покрай хубанките песми деца се пел у времето на светата миса, кантура Пирко Велчов от Старбешнов и изпел юбилейната песен за Свети Лук, защо тази година са се изпълнал 100 годин на църквата от Телепо. Телепската хубанка църква не са сверници порно, че и празнить побечая, га на ближ година края. Буя сме се не спребрали, у черквата стари млади, Свети Лука да славиме, на него да се молиме. Луку свете евангелиста, служил Бога с душа чиста, от света Питера и учил, чему Иисус кръв откупил. Урем варош него мола, брайте тему и гудора, от Иисуса той да пеше, да му спасе, който иште. Не се не глупи смучети, от нам секой да се свести, са те брайте да се мълват, у закона да живея. Евангелист Луку свети, на Иисуса моли сети, на нам синца да се снеле, у рай днаш да му пусне, на нам синца да се снеле, у рай наш да му пусне. На свършанието на светата миса пароха Яни Василчин и зафалил на Господина Бога, че й помогнал да се преберат толкова спалтене и гостене от различни места на този празник на Телепската църква, и зафалил на тези деца уредил църквата, и зафалил на Господина Йохан Гинари, който й дошъл да празникува Свети Лук от Телепо, и подбелезал, че той си дошъл от тей, защо многие от верниците от Телепо са усмиклуш и са нигвите верници. След светата миса, верниците са обедли ултаре и са бацли кръщото. Също след светата миса, напред църквата и бла представна книгата монография на Силто Телепо, написана от професор Пири Телбис. Тази книга съдържа историята на Телепо, откъд се е населил Силто, откъд се е родил първия челек, но момиче се е родил и държал до като са развалил Телепо до 1978 година. Какво усещат вие, че сте написал тази книга и какво усещат габайте да додат на Свети Лук у Телепо, тук е дат вие сте сотрали? Аз гадуя на Свети Лук, усещам, че от тук е затъгли моя корен, че хората, деца живели някакъв тук са наоколо мене и сега видя Силто, качага, и другите хора, дето са живели някакъв тук, са наоколо мене. И книгата, баз за тей съм я писал, че тей више нема, Силто више и нема, па тия ваят от ней отгоре, му видят сега, па са задоволни, че са могъл да останат у историята на палтянете. Неколко сурта за Силто Телепо и обадил и депутата Мики Миркович. Съм бил близ до Телепо и като дете съм имал тук на Дерудбен, па съм двадил на Свети Лук и още като се ходло с кучията лупеш. Тъй, че за мене всек година га двадим тук на Свети Лук и на Радус, а тази година е била отвън
red na radost, pored će smo imali 100 godinu, kad ti blagosvijena ta za čarkva. Udina strana, od druga strana smo imali druga ta knjiga na gospodare profesor Piri Telbis, monografijata na sil Telepa, gde ti bila izdadna i sam mu zafalil za tuj. A najviše mi drag će, ne sme se mislili će toliko shora zabadat, pa bim bilo žaj ako bi ustanila knjigite na tarpizata, ama taj sa žalost od druga strana mi drag će mlog hora da bi štel još da ima tas knjiga, ja ne imat više će zelo tezdeca bi pobliz i sam i rekal da se opišat vas gospodare profesor i nije bolgarsko društvo za ispečetim još nadaja knjig za da moj da stigne u sve kašta paltjenska da ti drag će tu izlamenula će korata neštat da zabrava telepa i se nadevam taj kad sam rekal i kad sam urtuval u deve će zadnju sa zbirova imam te strete projekte da tu mandat je da tvrve u mandata ištem da je napravim da moj da uvarosam čerkvata odvan i odvatre da moj da upatim pate i da moj da napravim i na Lušćijska kašta tuka nade da probam da vida će telepa za se rodi odnov sam siguran će zahima paltjene да заиштат да се задумат и не сам Палтенева, а и Маджера, и Влеса, да заиштат да се задумат от Телепа, по Телепа отново да бъй един тьошек от рая, тъй като сме знали, като сме били деца.